титлата едва в Патрас 2007. Вървим напред. Александра Меркулова. Наистина да не повярваш на очите си. Това не е Кабаева от преди 5-6 години. Александра Меркулова, намерена в Москва. Новата любимка на госпожа Винер. А вчера Винер каза: аз се бях заклела малко да поседна спокойно и да не блъскам толкова много в залата. Няма как с това момиче, пак изглежда ще се върна. Явно е влязла под кожа. Кондакова, 29. Всъщност тя е първата олимпийска шампионка за девойки. Миналата година през август в Сингапур. Александра Меркулова, първи сезон сред сеньорките. Ето и Винер поскрита зад едно дръвче, докато Дерюгина излиза от състезателната зала. Виктория Мазур, 25,300, както Адриана предрече, това ще я остави извън почетната стълбичка. Ето този кадър ви показва. Много е симпатичен, с огромен потенциал. Момиче наистина с бъдеще. Колко трудно се постига, ето и знаменитата Ирина Винер. Много трудно се постига